Нека започваме. Преди да започна обаче, между другото, ако може да поствате в Facebook и в Twitter с хештаг SoftUniConf, накрая най-вероятно първите трима ли беше? Да. Първите трима имат някакви награди. Как ще определяме точно кои са най-яките твитове? Ами, екипа ще реши, да. А Facebook, който има най-много лайкове, правилно, или най-много шервания, той ще получи някакви награди. Или първите трима по-скоро. Значи няма да ти гледаме лекцията, ще пишем глупости. Той да пишеш за лекцията. Това е като по Angular първия път, нека да не повтаряме грешки. Добре, започваме. Днес ще говорим за Angular 2. Какво е то като цяло? Ами, това е един фреймър, който се разработва от Google. Проминаха през едно, в момента създават две. Той е доста бета, дори алфа версия. И нека видим какво ще разгледаме. Първо, кой съм аз, на къде отива Angular 1. След като Angular 2 излезе, или като казаха, че ще го правят, много хора, които писаха на Angular 1, се стреснаха, какво ще правим сега, ще има мигрирани такива някакви промени, които ще са кофти, няма да може да мигрираме и така нататък, ще ни прецакат. Но няма това да се случи, Google или по-скоро Angular тима са яки и ще видим как се развиват неща около версия 1 първо, след това ще видим на къде отива версия 2 и какво по-точно и как по-точно можем да пишем на нея, какви са промените, след това ще видим малко демо, като демото ще е някакво просто приложение, доста просто на начално ниво, като можем, ще разгледаме някакви основни концепции. Кой съм аз, ами Владимир се казвам. Който не ме познава, работя като technical trainer в момента, software developer и technical trainer в SoftUni, завършил съм академията, в технически уча, имам уебсайт, че е блог, че е Twitter, ако искате да шервате нещо. Та, някой писал ли от тук Angular? Добре, половината долу-горе. Ами, това е хубаво като цяло. Нека да започнем първо с едно и това, което първо трябва да кажем, че Angular 1 не е мъртъв. Защо не е мъртъв? Защото тима от Angular са толкова големи пичове, че те не правят две, защото на тях им харесва така, ами се движат по комьюнитито или хората, които разработват техните желания. Какво значи това? Ами те са видяли, че хората искат някакви работи. И когато Google са седнали и са разгледали как тия работи могат да станат, са осъзнали, че върху Angular 1 или конкретната архитектура на Angular 1 някак се случат нещата. И ще има много големи чинджове, които няма да се харесат като цяло и са решили направо да го пренапишат и отдолу да дигнат архитектурата. Та, за това Angular са направили два сайта. Като цяло през две седмици имаше ng-conf, на който обявиха новия си сайт, обявиха Angular 2 и много неща. Като интересното тук е, че ти пуснаха Angular.io, което е сайта на Angular 2, за да следят хората къде посещават сайтовете. И в зависимост от това, кой сайт посещават повече, къде отделят повече време, да знаят къде да вложат своите усилия, т.е. development, къде да си вложат development, дали да продължат да разработват повече Angular 1, или да си насочат вниманието върху Angular 2. Можете да ги видите, има ги в интернет. Та, в момента се търси 1.3. 1.3 все още се пускат някакви патч релизове, оправят се бъгове и се добавят някакви малки фьючери. Ако пишете Angular или ако мислите да почнете Angular, не се притесняйте да го почнете на която и да било версия. Разбира се, е хубаво да използвате най-новата, понеже имате най-малко главоблъсканици с миграциите. Angular 1.4 излиза някъде тая или другата седмица, не сме казали официална дата. В момента са на бета 6, най-вероятно другата седмица вече ще имаме Angular 1.4, като в него ще имаме нов раутер. Като цяло стария раутер е доста примитивен, доста малко възможности има, но вече ще дава малко повече възможности. Ще има хубава интернационализация. В старите версии това беше доста голям проблем и някакви нови директиви. Не са само това, има още раути. Това са основните. Как изглежда новия раутер?
Ами, ако искаме да го използваме, просто трябва да инкуднем модула ng-new-router и може да закачаме просто route-config на нашия app контролер основен и може да си закачаме пътища към някакви компоненти или да ги редиректваме. Долу виждаме как се използва с ng-link. Имаме welcome, имаме goodbye и нещо подобно. Минавам на бързо, защото предполагам, че няма да ми стигне времето, понеже имам около 4 слайда. Angular 1.4 като цяло дава много добър, т.е. много са подобрили перформанса. 30% по-бърз е като цяло. Правили са ченджове, които много дигат перформанса и това е един смисъл да мигнирате на 1.4. Направете го, ако пишете на 1.3, защото това ще помогне развитието на Angular. Като цяло breaking change-овете са доста малки и са доста добре документирани, така че няма да имате проблем. Това е за хората, които пишат по-скоро на Angular. 1.5 е една версия, която ще излезе не се знае кога, като цяло хората не обичат да дават дати за релисове. Ще почнат да работят върху нея, когато 1.4 е out. И това зависи от хората. Колкото по-бързо мигрират хората върху новите версии, толкова по-бързо Angular ще почнат да пишат новите неща, понеже те се влияят от мнението на хората. Това е доста яка черта. Google дори мене ме така изкушиха да го кажа, понеже преди не си мислех, че open source е нещо яко и така нататък, но когато гледах техни неща, де-факто ме зарибиха с това, че всичко зависи от хората, които пишат това нещо. Та, като едно заключение можем да кажем, че Angular работи върху едно, върху нови фьючери, върху версия 1, като тия фьючери ще са доста застъпени с Angular 2. Де факто, те, за да направят миграцията по-лесна от 1 към 2, ще разработват общи неща, т.е. кодбейса на новите фьючери ще шеерят между 1 и 2. И когато мигрирате малко по малко между версиите на 1 към 1.4 към 1.5, ще се доближавате де факто към двойката и вече миграцията ще е много по-лесна. Да. Какви нови фичери ще има Angular 1? Ще имаме New Router, Internationalization. В 1.5 мисля, че се планира Material Design, което е една технологията трябва на Google. Също така Migration Plan. Ще се опитат да пуснат такъв Migration Plan, че за да може на хората, които разработват, да им е много лесно да мигрират своите приложения към Angular 2. А също така ще има support. Като цяло Angular Team е разделен на две части. Има доста хора, които работят по едно, доста хора, които работят по две и се напасват според това хората какво пишат. Та, пишете нови неща, мигрирайте към нови версии, използвайте ES6 modules, новите раутери, новия internationalization. Това ще ви направи живота малко по-лесен. Та, до кога ще го има Angular 1? Ами докато хората го пишат. Когато спрат да пишат Angular 1, де-факто тима на Angular ще почне да ще го прекрати и ще продължат с Angular 2. Да минем към Angular 2. Като цяло, защо минаха към Angular 2? Една от основните причини е перформанс. Като цяло в 1 перформанс е доста нисък или по-скоро в 2 са го подобрили 3 или 4 пъти като разлика. Също така, промяната на уеба. С излизането на ECMAScript 6 ще се появят неща като компоненти. Ще имаме Shadow DOM, ще имаме някакви други газарийки, които са някакви стандарти. И Angular 2 обича стандартите. Angular 2 иска да се придържа към тези стандарти, понеже много после много по-лесно могат да се случват нещата. Също така, Mobile. Искат Angular да навлязат и в мобайл технологиите, за да можем да пишем мобайл на Angular. Друго основно правило е, че 1.0 е сложен. Защо? Не че е сложен, като цяло Angular 1 е писан от 3-4 човека и е направен по-скоро за дизайнери. Доста упростен, имаме много директиви, които са
които не всички имат смисъл. Енгелър 2 го... Но... След като са видяли, като цяло, какво случва с Енгелър 3, в начало не са мислили, че толкова много ще се разрасне, но след като са видяли какво се случва с Енгелър, са решили да минат към стая стъпка, понеже нещата могат да са доста по-абстрактни. Тоест, те не искат да правят нов език, те искат просто да си дигнат абстракцията. И Easy Fuse е точно това. Какви са головите, какви са целите на Angular, да е прост, флексибъл, доста бърз да се пише от девелоперите, да е бърз, много важно нещо за тях, и да е консистентен, да следва стандартите на JavaScript и така нататък. Тук можем да видим Angular 2 Data Binding. Де факто, преди как правихме нещата, имахме title и вътре в кавичките слагаме някакъв expression. И това нещо се парсва по някакъв начин и в title имаме стойността, която имаме отзад. В Angular 2 имаме едни такива квадратни скобки. Отначало изглежда странно, но горния вариант има като цяло проблеми. Те са с примерно disabled директивата, по-скоро disabled атрибута, с source атрибута. Какви са проблемите? Ами, disabled не му пука каква му е стойността, а disabled, когато сложим на един елемент disabled, независимо това каква му е стойността, true, false, празна, елемента изчезва. И някак да напаснат това нещо по този начин по стария. Ако нови, т.е. за това са, де факто, хората са използвали ети директиви, за да могат, де факто, да направят връзката, понеже този expression се парсва към string и нещата стават малко по-кофти. ng-source е същия проблем, понеже там няма как да се байндне директно. Имаме event binding, имаме expression, като чрез prop връзваме нещата към някакви променливи, а чрез ивентите, де факто, т.е. скобки ивента, клик примерно ако напишем, де факто вързваме даден елемент към някакъв ивент. Горе нещата се случват през change detection-а, де факто в Angular 2 и новите версии на Angular 1 са измислили един ultra fast change detection, са го нарекли, който са го описали доста добре, но все още не са го разработили. Долу нещата се случват през ивенти. Тук имаме един пример за референция. Ако имаме някакъв input, искаме да сложим именце на input-а, просто с DS ще слагаме input и горе в някакъв друг елемент. О, извинявай. USB. Лазерче. Е, ти лазера може да ползваш сам. А, само лазеречето? Да. Добре. Това е... Горе? Да. Ага. Та, долу чрез input-чето, де факто казваме, че байндваме това input към целия елемент и горе може да използваме този input в други наши елементи. Имаме typos. Някой вижда ли колко грешки има тук? Ако си го писал ти. Е, зависи какво си имал предвид, защото не е ясно. Подчертавам ви грешките. Имаме title, user, ng-click, де факто тук става с тиренци, долу също имаме user. Чрез тия нови промени ще има възможност нещата да се... тия неща, когато се парсват, да се дават кадърни съобщения и immediately, които де-факто на наши не помагат да не пишем глупости, да не пишем твоето приложение въобще не работи. Какво се случва, ти не знаеш, да си объркал просто една буква. Undefined. Undefined is not a function. Доста хора са го срещали от нашите студенти. Angular 1, Angular 2 като цяло са доста различни, т.е. доста неща са направени на промени, но екипа на Google ще се старае нещата да се случва така. Да можете да пишете Angular 1 в Angular 2 и Angular 2 в Angular 1, което е доста яко и миграцията ще става доста лесна. В Angular 2 остава dependency injection, имаме data binding, директиви, раутери, филтри, анимации. Това е i18n, нова internationalization. Имаме материал дизайн, можем да си тестваме, да си мокваме и така нататък. Какво има ново в Angular 2? Имаме web компоненти.
Де факто, това са новите неща от ECMAScript 6. Имаме нови темплейтен синтакс, нови езици, ултрафащен детекшн, който споменах. Няма да задълбам, понеже на някои хора може да им е малко скучно. Като цяло, какво се случва тук? Имаме преди в Angular 1, какво имахме? Имахме сервиси, имахме директиви, имахме контролери. Имахме ли нужда от всички тези неща? В Angular 2 имаме просто компоненти. Всичко се опростява. Докато разберат хората какво значи фактори, какво значи директива, как да се използва, какво значи контролер и така нататък, си блъскат главата. Всичко в Angular 2 се случва просто в едни компоненти, които, ако ви е странно това клюмба, това са просто анотации, което е писал C-Sharp, това са атрибути и де факто просто задаваме на класа някаква метадейта. Откъде идва това? Това не е от ECMAScript 6, това е от... Добре, още не съм стигнал там, но това е от EdScript, един скрипт, който са писали Angular. Ще гледам да минавам по-бързо, понеже знаем да ми стигне времето за демото. Имаме директиви. Преди се пишат така, където имаме една link функция, където приема тези неща. По новия начин имаме просто един компонент, който в конструктора се приема тези неща. Angular 1, Angular 2. Микросинтакс темплейтите. Можем да ги... Преди имахме ng-repeat и там имахме item in items и това нещо по някакъв начин с Regex се парсваше. В момента можем да използваме нещо подобно, един от двата варианта, който ми харесва, като цяло долния е доста по-лесен. Има и още един, но той е доста по-кофти, затова не съм го сложил. Та звездичка for each и казваме item in items. Долърчето е все едно, да кажем, че декорираме item и долу може да си използваме item. EdScript е де факто скрипта, който Google разработваха, за да екстенднат версията на ECMAScript. Де факто си едно да пишат бъдещето, ECMAScript 7, ECMAScript 8 и така нататък. Понеже искаха да имат анотации, metadata и така нататък. Както виждаме тук, имахме ECMAScript 5, ES6, ни дава косвей модули, TypeScript ни дава типове и ни типазиране на различните обекти. И EdScript добавя annotation и introspection. Де факто тия неща са някакви неща, които най-вероятно ще влязат в ES7 или ES8. Но EdScript е TypeScript. Де факто на последната конференция Google обявиха, че работят заедно с Microsoft върху TypeScript, така че EdScript вече се казва TypeScript. Tracer е един компайлер, който превръща ES6 и ES7 Future в ES5. Това просто за информация. Angular 2 обича стандартите. Кога ще излезе Angular 2? Ами, в първата миграция се казва, че ще е през май. Кога ще излезе де-факто цял Angular 2, стабилна версия? Никой не казва. Никой не иска да спомене. Най-якото нещо, че е open source. Нещата, които се случват около Angular, са движени от комьюнитито. Де-факто, вие можете да влезете в момента в GitHub репозиторито и да коментирате бъгове, да коментирате на фьючери. И според това, къде има най-голяма активност, там Angular тима се съсредоточава, което е много яко. Като цяло имат около 5-6 човека наети от контрибютърите, което също може да ви е някакси мотиватор да контрибютвате, да коментирате, да давате съвети и така нататък. Как може да добавите, как може да помогнете? Ами, можете да добавяте нови фичъри, да коментирате това ищете в GitHub, можете да правите юнит тестове, да разследвате за бъгове, да създавате нови предложения и така нататък, да помагате за затварянето на ищета. Важното тук е, че преди да правите нещо, се консултирайте с някой от екипа. Защото да знаете как се... Те знаят, нали, кой по какво работи и да не се случва така, че вие да работите по нещо, което правилно на другия ден ще излезе. Все пак се консултирайте. Тук има ресурси, ако искате повече да научите. Има ng.com, беше на 5 март и 6. Има много видеа. Като цяло това, което беше от тази презентация, е разделено на около 20-30 видеа. За всяко едно от нещата, за всеки един от слайдовете, има по 40-минутно видео. Ако ви е интересно, може да видите. Тук има концепциите на New Router, като това са по-фундаментални концепти, не толкова практически.
Тук има Todo App на David East, който е доста простичък, но показва доста неща, като цяло много обичат хората да пишат Todo App, не знам защо. И това е на Виктор Савкин блога, който доста често пише за Angular и можете да видите интересни неща там. Та, нека попишем малко и да видим какво се случва в Angular. Като цяло, аз съм си приготвил едни празни файлове, index, app и тук един home template и един service файл. Какво ще направя? Може да направиш бяло води. Ами... Preference, color scheme... Мак. Днеска е много вървежен мака, ще почнем да пишем с... И голям. Увеличавам. Супер. Пиша се един прост HTML. Имам HTML, имам body. Единствените неща, които трябва да направя, е да си добавя. Като цяло забравих да кажа предварително, в Angular.io, тук в Docs, или в по-скоро имаше Quick Start, Learning 5 Minutes, де факто тук се е обяснено как можете да си подкарате Angular. Просто. Аз за това използвам един Quick Start Project, който нещата са като цяло събрани на едно и можете да го използвате като някаква базова структура, ако не искате да си билдвате целият репозитори тяхно и да си да ви е по-трудно. Та, нещо, което трябва да добавя като цяло е един скрипт, който е от RTC, който е де факто ES6 Shim. Де факто този скрипт ни включва Tracer, включва NetScript и де факто той не се грижи за това ние когато пишем някакви ES6 или Angular модули да се превърне това нещо в ECMAScript 5 и да браузъра да може да го чете. Казвам source, имам dist/es6-shim.js. Тук си отварям един скрипт, като в него какво трябва да направя? Ами просто казвам system.paths и задавам едни какви са ми моите пътища. За факт мапвам някакви стрингове към някакви пътища. И казвам, че първо angular/звезда.js де факто ще ми отговаря за де факто пътя му ще е quickstart/angular2. Добре, тия неща, за да не губя време, виждам, че нямам много време. Тук като цяло съм написал едно приложение на Angular 2, едно приложение на Angular.js, които са едни и същи и можете да видите разликите в Git Subhub-та, после мога да ви дам демо, като цяло ще дойда и ще копирам и тия патове, за да не губя време. Ще намаля малко. Та, какво представляват тия патове? Ами, мапвам Angular 2, примерно звезда, към Quickstart Angular звезда.js. Де факто всички файлове, които са в Quickstart Angular 2, които завършват на JS, ще се мапнати към Angular 2 звезда. RTT Assert, де факто са ни runtime assertion, които ще ни помагат в писането. Сервисите, това са ни папката с сервисите и апа, който ни е нашия, който сме си го написали. Това нещо цялото накрая трябва да напиша system.import и да се импортна де факто апа. Де факто е ап, какво представлява? Идвам в... цяло затварям всички тези неща, за да не се бъркаме. Идвам в ап и апа. В апа трябва де факто да импортна някакви неща. От ES6 нещата вече имаме импорт, който можем да използваме. И де факто аз искам да се импортна angular2/angular2. Като той има доста неща в себе си. Аз искам да си импортна компонент. Трябва ми също така темплейт. Какво друго ми трябваше? Моля? Раутер не ми трябва. Няма да имаме раутер, де факто, защото само една страничка ще направя. Добре. Казвам from angular/angular. То беше angular2/angular2.js. Имам също така още един импорт, който ми е за сервисите. Казвам, че soft uni store да ми е from
Services slash soft install. И какво трябва да, за да се направи някакъв компонент? Ами просто казвам клас. Примерно soft uni компонент. И това е като цяло един наш компонент. Вътре мога да сложа някакви неща, примерно this dot. Прям казвам, че title ми е някакъв стринг, примерно. И имам конструктор, който де-факто ще си кажа, че this.title ми е равно на, примерно, hello soft uni friends. Една кавичка ти избяга. Кавичката ли ми избяга, мерси. И нещо, което трябва да направя и което забравих да импортна всъщност е Bootstrap. Bootstrap е едно нещо, което де-факто ни зарежда софтуерни компонента. Bootstrap. И отдолу казвам bootstrap от softunic component. Анотациите в момента влизат в сила, като аз мога да кажа тук компонент и компонента де-факто си има някакви неща и тук имаме template. Темплейта също ще видим какво ще слагаме в него. Компонента като цяло мога да му кажа Темплейта си има URL, ще се сетя в момента. Темплейта си има URL и казваме, че той компонент, на кой темплейт да отговаря. В темплейта имаме един home HTML и мога да кажа template slash home. И това ще ми отговаря на моя home. Също така, когато си правя такъв темплейт анотация, трябва да кажа какви директиви ще използвам в този темплейт. И де-факто казвам directives. И директивите, които ще използвам са Softune Store. Трябваше да си импортна for each. Това е една директива, която ще използвам в нашия... 5 минути е малко трудно. Долко си имаш? Малко трудно, да. Компонента като цяло трябва да съдържа елемент. Не беше елемент. Защо толкова? Имаме селектор и имаме и сервиси. Де факто имаме един селектор, който ни указва как да извикаме този темплейт през нашия HTML. И тук казваме, че е просто прано my-app. Имаме един компонент services. Де факто тук можем да правим нашия dependency injection и ако приемаме някъде, ако цяло е метод, като приемаме някъде някакви неща, примерно ако в конструктора приемам, както след малко ще видим, software store по някакъв начин, ние от тук можем да кажем, че нашите компонент сервиси са software store. Тук като цяло мога да задаваме, ако примерно да кажа по моя метод или моя конструктор приема някакъв тип, мога да кажа заради ми някакъв друг тип или нещо от сорта. Да, като цяло, това не трябва да го отваря, имам index.html. В index.html просто трябва да кажа my-app и тук си го затварям. По-друго имах нужда, имам нужда в HTML, в темплейта да си кажа правилно, че имам правилно h1 и казвам тук, че това нещо ще го байна към title. Добре, title. Нека видим дали това ще тръгне, че много писах толкова много код. Без тестове. Та, идвам в моята папка, където е в Demos, Live Demo. Пускам си един сервер тук. Казвам HTTP сервер. Това би трябвало да е на 8080. Localhost 8080 и да видим дали нещо се щупи. Най-вероятно се е щупило. 3, не съм. Добре, днеска... Поне не е undefined. Да, не е undefined. Значи не съм могъл да заредя ESX. По някакъв начин не съм могъл да заредя модулчето. Ето, файл не съм могъл да заредя dist
Той къде е в... А, той е Quick Start. Quick Start slash Dist. Ако това го презаредя... Добре, не намирам Angular 2, Angular 2.js. Ами, тук съм направил някакво тайпо. Мисля, че тук горе. Е, тук не трябва да казвам JS, понеже аз съм апнал всички файлове към моите пътища. Презареждам. Виждам, че... Ага, нещо се случи. Нещо се случи, има грешка. Добре, отново. Invalid binding undefined. Добре, нека видим какво се случва. Най-вероятно грешката е някакъв мен. Имаме клас, имаме конструктор. Имаш ли точка и запетайка? Моля? Трябва ли точка и запетайка на края? Тук ли? На стринга? Да. Това като цяло можем, мога дори да го нямам. Като... Дали съм го дефинирал или не, няма значение, защото като цяло тук сетвам тайтъла да е някакъв. Template, URL, Store, Software Store, Selector, Component Services, Software Store. Добре. Ще затворя това. Явно няма да ми набеснело. Invalid binding error. Добре, ще зачистя кеша. Тук даже някакви неща съм... Понеже може да пазя някакви стари работи. Или поне доста често ми се случваше. Добре, това не е проблемно. Една минута. Добре, явно нямаше да мога да ви покажа това, което искам баш, но поне да накараме да тръгне това. For each Angular 2, Angular 2. Имаме Angular 2 slash Angular RTSCert. System.import app, app.js. Добре, всичко изглежда ОК. Okay. Тук имам точка за тайка. А след компонента и темплейта трябва ли точка? Пасивчето. На края на компонента. Да, точките за тайката като цяло няма да дадат грешка така. Invalid binding undefined. Някой вижда ли някаква грешка? Конзолата има. Добре. Като цяло, да видим какво се случва, почваме да дебъгваме. Може би е в темплейта ти там байнеш. Ами, то софтуерни стор за сега не го използвам. В темплейта байндвам. Добре, нека видим темплейта. Не то е темплейт, пич. Имам темплейт, хом темплейт. Ми. For each bootstrap template component. Имам си дефиниране тези неща. Изчезна ти тайпа на тайта в момента. На кое? На тайта вече нямаш тайп. String. Да, аз го махнах, понеже няма толкова голямо значение от него. А този селектор не го ползваш, къде кажеш кой ти апа? MyApp го казвам в index.html MyApp. И то де-факто това ми казва, че използвам този компонент. Де-факто просто там съм с анотация съм казал, че това ми е компонент, който отговаря на MyApp. Какво стана с ng-app? ng-app като цяло вече го няма, това го няма в Angular 2 и няма такива конкретни стъпки, които трябва да спазвате. Първо ng-app, което трябва задължително да добавите или още някакви неща да добавите, контролери и така нататък. Тия неща ги няма. Защо не тръгна? Добре, мога да се запиша за Lightning Talk и да го покажа проблема за има. Добре, мерси.